И днес ще направим нещо много тъпо. Ще извадим 34-ката за първи път през тази година на сняг. Знам, аз не съм известен с моите умни и практични решения, но the daily isn't dailying. И 34-ката от преди нова година си седи в гаража и си почива. Така че едно ежедневно каране. POV, what's it have to add 34 as a daily. Отиваме да заредим, ще обиколим малко, ще свърши някоя друга задача. Нищо специално. И като цяло е това. Чакаме малко колата да загрее. През това време един малък апдейт какво съм правил през последните няколко месеца, но може би последния месец по 34-ката. Влезна новия радиатор на Blitz. Едно стандартно обслужване, ремъци, някоя друга гарнитура, някоя друга тампонче се смени. Имам още няколко неща да смена, но това всичко си е стандартно обслужване за 25 годишна кола. Не е нещо специално. Специалното може би е на HKS гренажния ремък и HKS адаптивната ролка, изпускателната ролка. Повечето, които са запознати, знаят, че RB25 вече има регулируема ролка на смукателния вал. Сега вече имам и на изпускателния. Не съм настройвал все още, но в скоро време тя ще бъде настроена, вече ще има някакви плюсове при работата на колата. От към мощност, от към ефективност не мога да кажа с точност колко ще е плюса, но значително ще има някакво подобрение по работата на колата. Но това ще е по-нататък. С новия радиатор съм изключително доволен, изключително лесно влезна, без никакви проблеми. Както винаги, аз затова си избирам премиум марки, защото няма никакви проблеми, винаги всичко се случва лесно и бързо, без нужда от донапасване, от доработване. Всичко е все едно е заводско. Бързо зареждане. Когато се дължи доста. Сега първата задача е да отидем да заредим. Щастие, колата винаги се е държала много добре на мокро. Сега понеже е малко студено, не съм много сигурен как ще се случат нещата, но сега нямаме никакво проблеми. Това винаги съм харесал 34-ката, винаги имаш пълен контрол върху нея. Много е стабилна в завой, много е стабилна на някакви такива условия.
по-малко по-спокойничко, че много пъти с 350-то съм се забавлявал тук. ПК системата 34 е изключително приятна да скарат такива фобия. ПК системата са 4-те завиващи колела. И имаш изключително заради нея, имаш изключително... Заради хайка системата имаш изключително много стабилност при управлението на колата. И ако знаеш какво правиш, ще става много забавно. Един от предишните ни клипове говорихме как сложих лицокачване на 34-ката и сравнено с старото D2 е изключително удобно за кратко каране.
вече на няколко събития, когато се караше малко по-агресивно. Там съм оправил настройките на самото окачване и е изключително стабилно, изключително приятно. Се държи при агресивно каране. Карали сме планинско, пак донаправил съм настройките и колата е прекрасна. Сега в момента съм го настроил за градско, но е настроено за другите джанти, за 18-ките. 17-ките е малко по-некомфортно, но сега в зимно време не ми се карат с хубавите джанти. Сега е време за едно от забавните неща, когато излезна, просто иска да върша задача тази кола. Прозореца долу. И естествено трафик. Това не е една от най-идеалните коли за трафик, но
сравнително много по-добре от 350-то. Там вече няма нито полусъединител, винаги си на високи обороти, винаги тежко тръгваш. Моля, не дай падай. Тридесет 70 си беше по-точно си е идеалното дейли, просто трябва да го върна на пътя. Там се работи неуморно. Поправка ще се работи неуморно в момента, в който започна. В общи линии да. За сега 34-ката, поне според мен, е доста адекватно дейли. Имаше един период кратък, в който и другата 34-ка беше дейли. Може би ще има и клип за това, тя как е дейли, как функционира като дейли кола, но стигнахме до този общ консенсус, че наистина и като спортни коли са изключително надежни и приятни, но и като ежедневни коли са идеални за градски условия. Можеш преспокойно да отидеш, съберете група от 4-5 човека, има място за всички, има място за багаж, отидеш на пазара преспокойно с колата. Най-гадното да имаш такава кола, че трябва да избираш откъде мога да минеш. За нашите прекрасни улици, понеже са толкова хубаво направени, и мога да минеш от абсолютно навсякъде. Не трябва да обикаляш допълнително, но в случая или трябва да минаваш изключително бавничко и да се чувстваш некомфортно, или трябва да се подбираш много внимателно откъде ще минеш. В някои случаи е неизбежно да попаднеш на ето такива пътища, приятни и хубави, и просто трябва да избереш по-малкото зло.
това нещо, което не виждаш всеки ден, Линкълн.